Здравейте! Аз съм Марина, това е сестра ми Адел. Аз съм Адел, това е сестра ми Марина. Днес ще представим моя нов ховерборд. Това е кутията му. Сега ще го отворим. Това е книжката. Това е кабела за зарядното. А това е зарядното. Ето го ховерборда. Аде, ще дръпнеш ли кутията? Ето го. Нека махнем найлона. Ето го, той е червен на цвят. Да. И от тук се включва. Ето така. Така, отпред има светлини, които като се сложиш крака започват да светят. И от тук пак се изключва. Ето тук е за зарядното. Това е зарядно. Ето тази част се пъха ето тук. И Кабела? да, този кабел се пъха тук в зарядното и се слага в контакта. Ето е книжката. Тази книжка е с инструкции. Като ето тук за гуми, за батерии и разположението как се кара. Не се кара накриво и като се наведеш напред, тръгва напред. Като стоиш изправен, стои си на едно място. А когато се наведеш назад, вече тръгва назад. Внимавайте, като се качвате, да не застанете напред, защото тръгва много да се тресе. Също така внимавайте, като го засилите, има една аларма. Пип, пип, пип. Тук батериите, когато тръгват да свършват, зеленото започва да мига. После като са съвсем свършили, става червено. А сега ще го покараме. При качването внимавайте, защото някои хора се накланят на пръсти и ховерборда започва да се тресе. Също внимавайте при слизането, защото може ховерборда да тръгне да се тресе и такива неща. Да се върти. И като свикнете, не ставайте много уверени, защото накрая стават инциденти. Довиждане и до следващия път!